Колеги, здравейте! Много благодаря, че се включихте в анкетата, в която ви призовах да ми припомните всъщност каква е целта ви да се включите в Pet Talks групата, с какво мога да ви бъда полезна. И ето и първото видео от серията. Видях, че най-много гласували има от колегите, които се интересуват по темата за динамиката на групата, с какво можем да бъдем полезни, как може да организираме участниците, така че да има сравнително баланс, въпреки че става въпрос за хетерогенна среда. И ето и едно от моите предложения или нещо, което всъщност съвсем наскоро тази седмица аз приложих в моята класна стая. Бях поканена да участвам като гост, лектор, не, по-скоро външен доставчик на услуга в една школа от Сърбия. Не ставаше въпрос за български език, знаете, че съм и франкофон, говоря френски. И трябваше всъщност да дирижирам една класна стая с напълно непознати за мен участници, както бях непозната и аз за тях. Какво направих аз? Ще ви покажа и материали, ще ви кажа колко продължи самата сесия. Урока беше онлайн с продължителност 55 минути. Имах 3 участници. Моята идея за срещата беше, като аз имах свободата, знаейки само нивото, имах свободата да избера каквато и да е тема. Заглавието, на което аз се спрях и формата, който избрах, беше: имаме ли наистина право да кажем всичко? Малко философска тема. 3 млади дами с така доста солидно ниво на френския, ниво B2, да речем. Като аз организирах идеите си, все пак трябваше от някъде да отприщя дискусията в професионален, подразбирате, че говоря за възрастни, работен контекст с 2 сценария и личен контекст. Имах 3 сценария, защото си представях, че може би ще има малко по-интересно. Сега ще ви покажа нагледно за какво говоря. Ето така изглежда моето работно табло. Заглавието в жълто, разделено на професионален и личен аспект, и съответните етикети са с сценарии. Моите сценарии бяха какво бихте направили, ако стане така, че близък ваш колега, човек с който работите ежедневно, има лош дъх или лоша телесна миризма, каквото и да е. Това, нали, съответно почва да има някакъв негативен аспект след екипите, след колегите. Ще му кажете ли истината? Ако да, как бихте подходили? Това е просто пример за професионалния сценарий. И така за личните сценарии пък бях написала нещо: най-добрата ви приятелка е много щастлива, купила си нова рокля. Рокля, която не е ефтина, подготвя се за голямо събитие. Да, обаче на вас роклята не ви харесва и всъщност не и стои добре. Ще кажете ли мнението по въпроса? И в продължение, честно казано, моята роля наистина беше на диригент. След като зададох въпроса от заглавието, за да чуя, им казах да, не, защо, обоснови, без да влизаш в детайли на всяко една от 3 участнички. След това аз имах ролята просто да ги въведа в сценария, в един от сценариите, нали, ние минахме през повече от един. И след това те трябваше да дебатират помежду си. Пак казвам, това беше изцяло среща, свързана с разговорния елемент. Не съм преподавала, но коригирах. Коригирах докато говорят, водех си бележки, давах обратна връзка. Вие как бихте могли да използвате това? Използвайте рамката на моето упражнение. Адаптирайте си го според нивото. Може би задайте само 2 контекста, личен, може би или да не е професионален, ако работите с учащи, нещо от учебната среда, може да е само един, но дайте възможност, разделете ги на групи, ако искате да има да и не, или първо чуйте мнения, после те сами да се приобщят, ако сте в реална среда, ако сте в физическа класна стая. Нека после тези, които казаха, че ще кажат истината, вървете отясно, тези, които ще са отляво, ще са тези, които ще си примълчат, и с въпроси потикнете, но не забравям, не казвайте вашето мнение, не илюстрирайте вие с примери, по-скоро се уверете, че вие дирижирате, слушате, коригирате, а нека те сами всъщност да водят дебата. И така по този начин какво постигате? Всеки, без значение от багажа, с който разполага, нивото на езика, колко му е богат речника и така нататък, ще изкаже мнение, ще чуе мнение, ще бъде провокиран с въпрос, ако темата е достатъчно ангажираща. Такава беше за моите участници, наистина много им хареса. И всъщност урока си остава ефективен и пълноценен, защото всъщност имате обратна връзка. Ето ви просто една идея. Пак казвам, може да се приложи при учащи, може да се приложи при по-напреднали, при възрастни или при деца. И така, надявам се да ви носи идеи. Приложението, което използваме, Miro.
Предполагам го познавате, много лесно с Sticky Notes се борави с него. Ако някой има някакви други конкретни въпроси по подредбата и организацията на тази ми сесия, моля не се колебайте.